Видеото е заснето на тези зверове. G-Rex, Dirtle Trick. Линк в описанието. Трябва да консолидираме всички бизнеси. Има хора, които ни пречат. Затова исках да се съберем. Така. Има сериозни пречки пред нас. Много хора искат Рашко да умре. Няма да ви лъжа. Има хора, предлагат ми пари, за да убия Рашко. Обаче Рашко е скъп за нас. Защото искаме втори мандат. Само Рашко може да ни гарантира втори мандат. Което означава, че на практика ще трябва да разкараме Рашко. Аз съм се разбрал с него. Но неговата сестра, която е гастарбайтерка от Германия, тя ще дойде. Въпросът е като дойде, дали да я поставим директно на заместник кметския пост, защото това е изключително отговорна позиция, а тя няма опит в тази община, или да заложим на някой от по-опитните ни служители и да прехвърлим отговорността. Рашко, ти как смяташ? Ще се справи ли? Ми, ако я наставлявам правилно, защото, нали, аз ще си правя другите неща, които се принципно си правя, както знаеш, тя ще има... Има някакъв потенциал, ама не знам, според мен е. Не, чак на заместник кметското, може би не. Добре. Тук има безработни дами. Джеси Кейти е безработна. Та, Кати е безработна, ма на нея и няма много доверие. И Диана, ти... Това си по професия? Ми... Куриерка. Окей, в такъв случай можем ли да направим... Да, точно това ми беше мисълта, понеже ти вече имаш супер много опит, така или иначе с нещата. Ти и Джеси да поемете недвижимите имоти. Добре. Уф. Аз не я познавам обаче. Какво значи това? Значи, Джеси, това означава Google Drive-ски таблици. И лизинги, сметки. Парите са добри. Абе, представете ли си колко е яко тука? Моя да докараме некого, да го пръснем от бой и полицаите не може да се качат, защото нямат заповед за обиск. Ето, въпреки че може и оттрепям някой тук пак. Да. Аз точно това си го мислях, откакто сме седнали в апартамента, не чувствах неудобно да ви го кажа. Пак ако трябва да се оттърваме от нещо е там каминката, напълваме го и айде. Трябва много мирише, нали? Ще мирише на мърша. Не мога да... На пут. То има баня тук, ако искате. То вече мирише на мърша, така че... Не, вярно бе, тук се мириш много хубаво на розички. На розички? Ей, изгря слънце, това да видите гледката. А ти ще пушиш вътре, то позволено ли? Но ясно. Кой не... Значи, хората, които казват, че от тях не се пуши в колата, не се пуши, са лоши хора, знаете. Нали? Да. Аз ще запаля тогава на масурче. Е, това е гледка. Целият вайн от тук. Някой иска да си дръпна. За съжаление е север. Не. Ако бяхме на юг, ще е по-готино. Да. И това е готино. Така, значи, аз съм готова да направя 30 милиона инвестиция в имотите. Готова съм, Рашко, ако нашия план проработи, да направя около 25 милиона инвестиция в... Много пари. В колите. Канти, много пари. Също така, искам 5 милиона да инвестирам в авточасти и 5 милиона да инвестирам в камерите. Авточасти? Обаче, да, не мога да се свържа с архитекта. Да, бе... Какви авточасти? Ами, слушай сега, отиваме и правиме бати рекета на механиците. И хората, като си правят тунинга на колите, харчат пари. И след това върху парите, които са изхарчили, механиците им пишат фактура и взимат пари на ръка. Обаче парите, които хората са изхарчили за авточастите, отиват в забвение. Е тези пари, ако аз направя инвестицията и взема дистрибуцията на авточасти, ще влизат в нас тези пари, в общината. Нали по-лесно данъците или? Не. Данъците са прекалено очевиден начин да убираш хората. Mm-hmm. Ако убираш хората, с данъци ще се дигнат на бунт веднага. Докато... А това с бензиностанцията какво става? Не, бензиностанциите не. В смисъл, там можех да инвестирам някакви пари, нали, за това или за онова, но нямаше как да стане. Mm-hmm. Джеси, може да седнеш и на стол, нали знаеш? Ами, удобно. Сигурно си. Да. Добре. Рашко, тебе мисля, че не ти е тук мястото. Знам, 9 жени тук не са около мен. Ето виждам. Не се правиш на гей от достатъчно години. Да, верно си. Не, аз... не те гони. Давайте да ходим да свършим. Не, аз си беше слягам да спя. Мисля, че бях на тренировки ми е много. Добре, братле, лека нощ. Лека нощ. Какво ще пе? Лека. А, шит!
Заспа. Овса ще се размирише. Так, тя се спада магия, че го оправи. Не бе, той само се прави, нищо му няма. Да бе, няма ми нищо, да спокоя. Спъня се тука. Това ми отмосъбва спокойно, слаби капиляри. Ето... Ето не знам какво. Ой, да. Бързо да посъдам. 8 ли сме? Направо някой ни ритна погазал се. А, 7 ме и горе бяхме сами. Да. Той е се тръгнал. О, сега сме към... Чакаме бъкшиша, да. Всяка да хване по едно другарче. И бъкшиша ще... Тихо. Еми... Добре, аз ще хвана бъкшиша направо. Най-добре. Ма седнете възпитано. Не дейте така да висите. Ако си извадиш телефона, ще седнеш също. Слизай, шефе. Добре. Не е така разкрачена, да ме някакъв жалеве. Добре съм. О майко. Седнете възписани. Аз мисля, че ти е навик така да си. Да, постара са створени крака. Давайте да вземем някакви 4 местни коли. Диана, тука ли си? Да. Ти си шофьор, вземи една 4 местна кола и аз ще взема. Аз имам само двуместни вече. Стигаме! Аз ще изкарам джип. Да, бе, чест. Добре. Не изкараме ли? Аз ще изкарам джип. Добре. Събрахме ли се? Да. Само една секунда. Рико, през общината ли сте? Там ли си? Да. Идваме да те вземем, айде. Окей. Ви да ме вземе. Айде. Добре. Ало, гегата е с черен прозорец отпред. Да. Да, това е най-брутално. Къде е тая мацка, бе? Катя. Ето я. От другата страна. Качвай се в гегата. От другата страна. Добре. Добре. Аз мислях, че с Росрой се трябваше да ме кажем. Добър ден, господине. Добър ден. Лич, ти ли си, бе? Не. А, не е Лич. Вие тук ли работите? Да. А, добре, не ви познавам. Дамите искат да си купат исита. Колко исита? Майч... 5. 5? 5 или 6 или 7, нещо така. Да, аз съм така. 6. Бе, знаете ли какво, ако искате да стане по-лесно, да стане по-бързо, прехвърлите парите. Давайте ми всичките. Само в една. Да може после само да ви дам ключ, защото... Ние сме от общината. Ама те са с фактура, как да ги дадем? Рико? Да. Да правиш ли магия? За Дианка ли? 336. Една секунда да си спомня мантрата. Да. Така. А за това време, дайте ми парите на мене. О, Боже, сатаната, 666. Аз ще плата и ще ви даде на вас ключа. Как кога да дам парите? Диана... 10 по 10. 10, нали? По 10, нали? Да. Ти бъв, не можеш, защото те са на фактура, човек. Да, ще ги плата, нищо че са с фактура. То няма значение дали са в банката или са в кеш. Да. Просто ами не трябва да са на различни места. Няма нужда да ходите до банка. Добро. Да. Ма няма нужда. А Нина? Тя е смърча. Нина, няма нужда. А, добре. Няма никаква нужда. А и са тройки, нали? Така. Да, но... Трябваш ли да дам пари или не? На мене трябваше ми да дадеш 10 хиляди, нали толкова? Да, дадох ти. Добре. Абе, някой липсва, бе? А, не, аз не мога добре. Липсва она госпожица Новако, не знам. Не, още мъжки черти имаш. А, да бе, да, няма я. Трима човека, три дами са ми дали парички. А, трябва така? Аз дадох. Да. Аз отивам да прибера гегата, ще дойда. Колко ти дам? 10 000. Тук ли сме? А, чакай, тук ли си? Да, и сега, току-що. Се събуди ли? Да. Имаш ИСИ, нали? Какво дали си имам? ИСИ. Да. В гаража ли ти или в репатрака? Репатрака. Дева, моето също дева. Чай да го измислим тогава как ще го направим. Трябва да стана таксиджик.
Ама хората не са свикнали да ползват такситата. Толкова по-лесно е да извикаш такси вместо да крадеш кола. Това трябва да се научат хората да правят. Ама да, ама смисъл, не, правилно виках таксиджия, писах таксиджията. Ма те са много ефтини таксиджиите, въобще не са някаква тежест. $50. Колко е това?